Несебър беше направена първа копка за строителството на нова обществена сграда на мястото на старото кметство до амфитеатъра на Стария град. Преди да бъде демонтирана старата сграда на кметството, строена през 1927 година като почивна станция на Светия Синод, тя е била заснета, за да се възстанови в същия вид. Копката направиха кмета на община Несебър Николай Димитров, заместник кмета по туризъм Лазар Япаджиев и заместник кмета по бюджет и финанси Иван Гургов. Сградата е паметник на културата с ансамблово значение и всички планове са съгласувани с съответните институции. Преди да започне строителството и на терена бяха направени спасителни археологически проучвания, които са задължителни за града на ЮНЕСКО. Разкопките се финансираха от община Несебър, която е инвеститор на строителството. Фасадата ще бъде точно копия на старото кметство, а вътре на първия етаж ще има модерна ритуална зала, официална приемна на община Несебър, конферентна зала и офис помещения. В нея е предвидено да има и асансьор, а всички тоалетни ще бъдат оборудвани за ползване от хора в неравностойно положение. Сградата по принцип трябва да е готова за 6-7 месеца след започване на строително-монтажните работи. Идеята беше да бъде направена първа копка точно тази седмица, Страстната неделя, тъй като всички знаем, че Великден, един светъл християнски празник, Христос е възкръснал, за да служи да прави добро на хората, така и ние също слагаме символика и правим първа копка на тази сграда, за да възкръсне и тя отново да служи на гражданите и на гости на град Несебър. Това е една емблематична сграда за община Несебър и затова влагаме такова значение точно в този момент. Строежът ще приключи за 6 месеца, средствата са осигурени изцяло от общинския бюджет, а стойността му е над 970 000 лева.